излиза по-скоро мъжа да си е тръгнал от ситуацията. Ок, мъса. Как така? Как така си добре, след като съм си тръгнала от живота си? Ситуацията не е токсична в основата си. Привет! Доста време ме нямаше, но се случваха някои промени в местоположението ми. Важното е, че сега съм тук и ще направим четене без тема. Ще видим какво желая Вселената да ви каже. И така, нека да започваме. Надявам се, че всичко е наред при вас. Да видим какво иска да ви каже Вселената днес. Смъртта. Не е плашеща карта, не се плашете. Асо жезли. Забравям да ви ги показвам, съжалявам. Дявола. Много така. Интересна енергия се заформя. Пия вода. Така. Взела съм си само 2 тестета, защото не съм в България в момента. Но не съм забравила. Вижте колко съм отдадена на това да чета таро за вас. Взела съм си 2 тестета, класическото и на Невена. Така че нищо няма да ме спре. Така, има 2 човека в ситуацията. Единият си е тръгнал, а другия в момента се справя, или поне изглежда да се справя много добре. Този човек, който си е тръгнал, ще възкръсне в живота ви, така да кажа. Може да сте вие, може да е от срещната страна. Както казах, единият човек в ситуацията се справя доста добре. По-вероятно е това да е жената или човека, който е с по-женска енергия в ситуацията. Това кара от срещния човек да ревнува още повече и да иска да се върне в живота ви възможно най-скоро. Това е ситуация с човек, който познавате. И в момента просто енергията се възобновява. Имало е затишие преди буря, буквално. Нито сте се чували, нито сте се виждали, изобщо никакъв контакт. Но енергията се върти в кръг и в момента сте в позицията, в която отново ще се прояви в живота ви. В материалния ви свят. Не само в ума ви, извинявам се, защото мисля, че в духовен план, нали, в ума ви тази ситуация не е приключила, но в 3D-то е била. Не е имало никакъв контакт и сега той ще се възобнови. Някой иска да избегне конфликт, защото ви цени много. И поради това незнание как да се представи по най-добрия начин, как да избегне някакви конфликти, просто е несигурен как да действа. Не усещам някакво лошо чувство, това се опитвам да кажа. Че липсата на контакт не е била защото, примерно, няма чувства или защото сте се изпокарали. По-скоро просто е бил такъв момент. Но абсолютно има чувства към вас. Излиза точно мъжка и женска енергия. Като излиза по-скоро мъжа да си е тръгнал от ситуацията, но да не е забравил жената и съответно жената си е казала ок, мъса. I'll do my thing. И това е накарало човека да си каже, абе, тая няма ли да ме потърси, няма ли нещо? Как така? Как така си добре, след като съм си тръгнала от живота си? Не е очаквал.
Тръгвайки си от ситуацията, този човек си е мислил, че ще внесе баланс. Но вие просто изцяло сте го сюрпризирали с реакцията си. Просто наистина не е очаквал вие да приемете това толкова добре. Тая карта излезе най-отгоре. И буквално изречението, което ми изкочи в главата е сърдитко Петко празна му турбата. Съжалявам, че се смея, просто действие и противодействие. Някой път не осъзнаваме действията ни колко голяма сила имат всъщност и мислите ни. И правим неща без да мислим. И мисля, че ситуацията, която този човек си е създал сам, е точно такава. Той е очаквал едно, станало е тотално различно нещо, което той не е искал да става. Обаче е факт. Ситуацията, която този човек си е създал, го държи в копчена. Буквално като затворник на собствените си мисли. Издигнал ви е на пиедестал. Което от една страна, нали, всички сме прекрасни, всички заслужаваме да ни боготворят, както се казва. Но в този случай граничи с токсично. И то не защото ситуацията не е токсична в основата си, но просто в следствие на премълчаване, наистина, преглъщане, такова скриване на емоции, се е превърнала в такава. И е станал пленник на собствените си чувства. Време е за гадателските карти. Първата е Ангел. Добри новини, вдъхновение, помощ, защита, увереност, неочаквана радост. В момента ти се предлага помощ, в живота ти има човек, който ще те закриля и покровителства и който ще ти помага. Очаквай добри новини в най-близко бъдеще. Това може да означава и, че буквално имате, нали, ангели, които ви закрилят и ви напътстват. Втората карта е Бумеранг. Очаквания, карма, дарма, причина, следствие, каквото повикало, такова се обадило, завършване на цикъл. Това пасва на сърдитко Петко празна му турбата. Връщат се енергии и преживявания въз основа на твоите действия, добри или лоши, те те настигат. Имай предвид намеренията си и поеми отговорност за последствията от действията си. И третата карта е Огън. Силна страст, амбиция, завист, обсебеност, конфликт. Точно обсебеност и ревност усещам от този човек. Този елемент има няколко значения. Страстни отношения с твоята половинка, които може да породят завист у ваши близки, страстен порив да постигаш целите си, което може да доведе до физическо и психическо напрежение и да ти се отрази в здравословен план. Пази се от прегаряне. Благодаря ви, че гледахте. Всеки да си вади изводите и да си оправя бакиите. Хубав ден! Чао!